Здравейте! Искам да споделя с вас какво сънувах през изминалата нощ. Бях гол в една тъмна уличка, а след мен с забързани стъпки вървеше една голяма марихуана и ми викаше: "Легализирай ме! Легализирай ме!" Не знам на какво се дължи този сън. Добър вечер, уважаеми зрители! Здравейте, дами и господа, другарки и другари, турци и роми и вие, хора от най-разнообразни етноси. Вие сте шоуто на телевизия България 24 Политкабаре, а аз съм Светлю Митев. Уважаеми зрители, всички ние имаме щастието да живеем в една истинска райска градина. В смисъл, че повечето от нас са голи и ядат ябълки, но днес една политическа личност хвърли тъмен облак над слънчевия просперитет на държавата. Става дума за едно изказване на Волен Сидеров, предадено от сайта Новини.бг. Ето го. Сидеров, : "Очаквам война в България", и цитирам останалите му думи: "Ние сме фронтова линия заради събитията в Близкия изток и очаквам те да се пренесат у нас. Не трябва да има телена ограда срещу бежанците, а стена, както прави Израел с Палестина." Категоричен бе Сидеров в призива си към премиера Бойко Борисов. И така. Най-после, уважаеми зрители, най-после малко здрав радикален разум в иначе лигавия демократичен делник на страната. Какво по-добро за нас от това да си спретнем едно всеобщо изостряне на международните отношения и да си организираме една малка, най-много до средна по размери войница? С това ще се постигнат три неща. Първо, всеобщата скука, обхванала обществото, ще се разсее на мига. Второ, ще има смисъл от съществуването на Волен Сидеров като върховен водач на българския райх. И трето, Спилбърг ще може да заснеме нова версия на списъка на Шиндлер, този път във вариант списъкът на Мето. Сериозно казано, аз също подкрепям по-твърдите рестрикции на границата по отношение на бежанците, но ако ще се води война, един същински празник за всяка дясна партия, поне нека да си изберем добър противник. Сега, Македония не става, понеже там дори няма нужда да изпращаме армия. Достатъчно е агитката на Левски София с наличното им въоръжение от бомби и тромби. По-добре да обявим война на Русия. И още при прелитането на първия миг да се предадем и да станем част от Руската федерация. Представям си как бащицата Путин събира на среща Бойко Борисов и Волен Сидеров и им казва: "Браво, бе, мушмуръци! А сега нещата поемам аз." А сега нека да видим една специална анкета, в която ви зададохме въпроса за какво има имунитет на българските политици. Да чуем вашите отговори. За какво има имунитет на българските политици? Ще ни кажете? Не дайте да бягате. От какво ви е страх? Защо се криете? Дайте ни отговор. Добър ден. Според вас за какво има имунитет на българските политици? Не коментирам политиците. Не мога от политика много... Не разбирам много от политика, не се занимавам. Не мога да ви кажа точно. Съжалявам. Имунитет за какво е? Да. Защото според мен всички имат много голяма нужда от имунитет. Защото много са далече от истинската политика. Не знам. Не знам. Не се интересувам от политика. Според вас за какво има имунитет на българските политици? Според мен не им е необходимо. Абсолютно. Защо? От какво биха се защитавали? Ако са честни и добри хора, нямат проблеми нито с обществото, нито с законността. Но ако са прегрешили нещо, да отговарят както всички обикновени граждани, според мен. По принцип е за... Не знам, нямам идея. Но не за това, за което го използват. За какво го използват? Те го използват да спират където искат. Всякакъв вид ограничения да не важат за тях. Което според мен е правилно, но трябва ни е държавата явно. И да не се разболяват. Защо? Защото те са си такива грипови по принцип. Мога да ви кажа какво нямат имунитет. От срам, от безочие и така нататък. Според вас за какво има имунитет на българските политици? В техен интерес е всичко. За какво да има? Явно има такъв закон да имат имунитет. Но за какво им е нужен? Явно да са защитени, не знам, от хората. Да ги пази. От какво да ги пази? Може ли вие да ни отговорите? За какво има този имунитет? Вие ще ни кажете. Имунитета им е, естествено, за да имат една свободия. Вече в държавата дори не е демокрация, е свободия. Имунитета ги пази и по този начин свободията вече расте. А не трябва да е така. Не им трябва имунитет. Трябва им една здрава тояга и да ги накара да ги вкара в парламента да работят.
Това им трябва. Защото миналия ден, в петък на пленарното заседание, имаше 3 човека в залата. Министрите за какво ги викат там? Нали? Аз ако не отида на работа, мен ще ме санкционират, а те получават заплати, бонуси и така нататък. И имунитет. Имунитет, да. Трябва да им го махнат. Трябва по някакъв начин да ги накарат да работят. Ами, според мен не им трябва имунитет, ама имат. Да могат да правят злоуми и да не ги преследват. За какво им е имунитета? Да се пазят, за какво им е? Какво да се пази? От убийците. Те са повечето убийци. Не го записах. Според вас, за какво има имунитет на българските политици? Имунитет? Да. Това е много... Той имунитет е хубаво нещо за хората, ама на тях ни и трябва. Защо? Защото не са, как да ви кажа, не вършат това, което трябва да вършат. Ами занимават, поне според мен, с глупости. До сега, за колко години аз не съм видял един малко с тия, които са седнали там да мислят за хората. Не за нас пенсионерите, нас не оставете. Ние дето викат, ние си живяли, ама да мислят за младите хора. Да мислят за младите хора, това е. Не трябва имунитет, на никой, на добрия човек не му трябва имунитет, за какво му е? Имунитет трябва на дето, извинявам се, че аз не съм добре нещо с това, съм кашлям, но имунитетът трябва на... Просто мисля, че на никой не му трябва имунитет. Всеки трябва да може да отговаря пред законите. И на какво се получава? Аз съм недосегаем, извинявам се. Това е моето мнение и мисля, че... Както се оказва, уважаеми зрители, българските политици не се нуждаят от имунитет, а от един древен аналогов инструмент, по-известен като една по-дебела гьостерица, която искрено им пожелавам. Уважаеми зрители, живеем в свят пълен с мистерии. Ежедневието ни гъмжи от загадки. Аз цял живот съм си задавал фундаменталните въпроси: има ли извънземни, какво е паралелната вселена и къде ми е самобръсначката. Днес обаче една от най-големите мистерии в историята подгъна крак и почти беше разбулена. Ето какво имам предвид от сайта на новини БГ. Мистерията с Бермудския триъгълник е разгадана и цитирам: мистерията с Бермудския триъгълник е на път да бъде разрешена след няколко десетилетия. Откриването на гигантски подводни кратери на дъното на Баренцово море може да даде смислено научно обяснение за изчезването на кораби в Бермудския триъгълник. Преди всичко искам да кажа, че Бермудският триъгълник се среща значително по-често, отколкото това място в Баренцово море. Всяка по-красива жена има Бермудски триъгълник, в който често изчезват безследно цели семейства, заплати и кредити. И страна на истина. Но аз знам една истинска история за Бермудския триъгълник, в която участва и наш сънародник. Ето и нея. След корабокрушение на пътнически плавателен съд в района на Баренцово море оцелели само 3 души. Един французин, един американец и едно наше момче, сънародник. Те стигнали с плуване до един самотен остров, където ги чакала една добра и една лоша новина. Добрата новина била, че имало в изобилие сладка вода за пиене, а лошата, че на острова нямало абсолютно нищо за ядене. И 3 корабокрушенци, притиснати от глада, стигнали до зловещо съглашение как да оцелеят на острова. Разбрали се, всяка вечер един от тях да реже част от тялото си, да я пекат и така да вечерят. Първата вечер французинът отрязал парче от пухкавия си прасец, изпекли го и хапнали добре. Втората вечер американецът отрязал част от шкембето си и си направили хубава чорба, а на третата вечер българинът започнал да се разхожда по плажа, да се подсвирква, да се ослушва и с нищо не давал вид, че ще жертва част от себе си в името на корабокрушенската вечеря. Французинът и американецът по едно време заградили българина и поставили въпроса ребром. Айде бе, няма ли да вечеряме, казали те. А нашето момче безмолвно си разкопчал колана и извадил члена си. Ура! Възкликнали американецът и французинът. Ще има колбасче. Да бе, колбасче, мрачно отбелязал българина. Никакво колбасче, по едно леко кремче и да сте в леглата. Сега следва едно непряко включване от нашия ексклузивен и пределно откровен репортер Кънчо, който пак се е посял в пейзажа на институционалните сгради. Нека да го видим. И най-дебелият депутат не може да яде толкова, колкото може да краде. Уважаеми зрители, днес е един прекрасен ден, защото светът отбелязва световния ден не на нещо друго, а на съня.
И няма нищо по-прекрасно от сънищата. Аз, например, често сънувам швейцарско сирене, дупките в което съм направил с любовното си острие. Откакто нямам гадже, имам много свободно време и там е проблема. Както и да е, може би единственото по-прекрасно нещо от сънищата са нещата, които сънува красива млада жена в разцвета на хубостта и силите си. Точно такъв бил случаят на руската госпожица Сиси Сутиенска. Тя била забележително красива. Гърдите й били големи, изтегнати, като надеждите за световен мир, а с движенията на дупето си, докато ходела, Сиси можела да стане причина за изостряне на конфликта в Близкия изток. През деня Сиси Сутиенска ходила на мол и събирала погледите на впечатлените мъже, но нощите й били самотни, изненадващо самотни. И тя вечно сънувала все един и същи сън, как върви в тъмна уличка, а зад нея се чуват мъжки стъпки. Тя започва да тича и мъжът след нея също. Точно преди да я настигне и Сиси Сутиенска се събуждала, обляна в сексапилна роса. Един ден Сиси отишла на психотерапевт и обяснила проблема си. Всяка вечер, докторе, сънувам как ме преследва някакъв мъж и точно преди да ме хване се събуждам от страх. Какво да направя? Вижте, госпожица, казал психотерапевт. Следващия път, като ви настигне мъжа на сън, не се събуждайте веднага, а посрещнете смело страха си. Така и станало. Сиси Сутиенска заспала вечерта, засънувала същата ситуация, тъмна уличка, забързани мъжки стъпки зад гърба си. Но този път, вместо да се събуди, Сиси рязко се обърнала на сън и попитала мъжа пред себе си: какво искаш ти от мене? А мъжът отвърнал: не знам, госпожице, нали вие ме сънувате? Уважаеми зрители, днес изпитвам особена радост. То ми личи. Потъса от радост. Защото не кога да е, а именно на 14 март, Гачилия Тудей, е роден великият, незабравим и прекрасен Албърт Айнщайн. Благодарение на неговата формула, според която E равно на mc квадрат, енергията е равна на масата по скоростта на светлината на квадрат, днес е възможно да кажем: в Чернобил весело лаяха птичките в реката, а прасенцата летяха ниско. Освен това, Айнщайн е открил, че колкото по-тежък е един обект, толкова по-бавно тече времето при него, т.е. времето при Делян Пеевски тече много по-бавно, отколкото при мен, но аз, така да се каже, обещавам да наваксам. Старият Албърт Айнщайн е автор и на редица острумни изказвания, част от които искам да ви припомня на днешния му рожден ден. Честит рожден ден, Албърт! Айнщайн е казал: две неща са безгранични – Вселената и човешката глупост. За Вселената все пак не съм сигурен. В друг свой афоризъм той твърди: знае защо има толкова много хора, които обичат да цепят дърва. В тази дейност те незабавно виждат резултатите. И не на последно място Айнщайн предупреждава: технологичният прогрес е като брат в ръцете на патологичен престъпник. Ето и още едно непряко включване от нашия дразновен репортер Кънчо, който има да ни каже една политическа истина. Нека да го чуем. Правителството безмилостно се бори с мафията по закона за нелоялната конкуренция. В днешната ни рубрика Забавна викторина се търси името на един прочут физик. Ще ви запозная с кратък откъс от неговите мемуари, така че ще се досетите кой е той. Ето какво той пише за себе си. Роден съм в Великобритания, което ме прави по-скоро момче-англичанче. По това време носехме перуки в свободното си време, защото се смяташе за секси. В наши дни щях да нося къдрави екстеншъни. Падах си физик по професия. Като бях малък, разни неща непрекъснато ми падаха на главата. Дини, круши, веднъж, не знам как точно стана, ми падна на тиквата цяла една холна гарнитура и след това известно време ходех в кръг и повтарях думата «донг». Една сутрин, както си седях под един орех, на главата ми падна ябълка. Първо си викам: как така седя под ореха, на главата ми пада ябълка, а сестра ми от един клон на дървото ми вика: аз я хвърлих, изпри да се пипаш, защото ще кажа на мама. Тогава ми хрумна, че всички тела се привличат. И това може да се нарече гравитация. Голяма идея. Започнах трескаво да я развивам в трудовете си по физика, докато от църквата не ми изпратиха едно писмо с краткия текст: да не стане играчка плачка, а? Изобретих и някои закони, като например на всяко действие има равно по сила и обратно по посока противодействие. Нищо чудно, че гаджетата не ми налитаха много на тези глупости. Кой е този известен физик, уважаеми зрители? Разбира се, това е прочутият Исаак Нютон.
Скъпи приятели, нашата древна, но бедна страна има едно безспорно богатство, от което разполагаме с неизчерпаеми количества и това национално богатство се нарича българска кифла. Да живей! С това гордо определение се кичи един точно определен тип млади девойки, които отговарят на следните показатели. Първо, кифлата всеки ден, независимо от климатичните условия, е с къса пола и обувки на много висок ток, за да не си ги драска, ходи по шосето, а не по тротуара. Второ, кифлата всяка седмица си прави различен маникюр и то различен за всеки нокът. Най-много върви украса от малки сърчица или скорпиончета. Трето, кифлата никога не харчи свои пари. Тя не работи, а и дават пари съответните чичковци. Гаджето и знае за това, но си трае. Четвърто, кифлата обича да се води в БМВ, защото може да дрифти. И пето, ако натиснете някоя кифла във ъгъл на дискотеката, ще даде всичко, включително и мармалад. Дойде момента да чуем мислите на един уличен философ в лицето на така наречения и ноторно известен Митко. Моля, видео. Опа! 95% от хората на улицата ходят на работа. Останалите 5% са щастливи. Сега започва прегледа на кратките новини от деня, но първо, ето един подслушан разговор между две съседки. Едната казва: изпратих мъжа ми за картофи, а то го блъсна кола. Ужас, вика другата. И сега какво ще правиш? Не знам, сигурно нещо с ориз. Следва едно лично съобщение от перничанина Косьо Николов, пожелал анонимност. Той ни пише: жена ми страда от алкохолизъм. Аз пия, тя страда. Една новина от персонален характер. Категорично спирам диетата си, за да си ям шоколад на спокойствие. Вярно, и сега ям шоколад, но ми е някак неспокойно. Ако вие сте баща и дъщеря ви каже, че е бременна, радвайте се. Най-после ще излезне човек от нея. Ето и едно наблюдение на социолози от БАН. То гласи: единствено по златните зъби на жена ви си личи, че сте богат и ревнив. В края на краищата всичко е въпрос на гледна точка. Аз, например, на Свети Валентин видях двама луди млади да се целуват на улицата и им казах: браво бе, момчета! И накрая, на краткия преглед, едно правдиво наблюдение. Ако ви се струва, че светът е пълен с глупаци, то е защото интелигентните хора ползват презервативи. А сега нека да чуем уличния философ Митко, който има да ни съобщи нещо за сексуалните рискове на някои известни приказни герои. Опа! След секса с Малвина, Пинокио хвана срамни дървояди. Айде! Скъпи приятели, финалната ми история тази вечер идва не откъде да е, от слънчева Грузия и по-точно от не толкова слънчевия сексуален делник на една грузинска съпруга. Млада грузинска съпруга. А сексуалният делник бил забулен от мрачните облаци на половото безразличие от страна на съпруга й, защото младата грузинка нямала абсолютно никакъв опит в секса и не съблазнявала мъжа си, както го направила, например, сестра и с нейния мъж. Затова младата грузинка попитала своята кака: кажи ми, моля те, какво да направя в леглото, за да привличам мъжа си? Много съм зле, пълно дърво съм. А сестра й казала: виж, не се притеснявай, и аз имах такъв проблем в началото на брака ми, но отидох на курс и всичко се оправи. Какъв курс? Искам и аз да отида на курс! Възкликнала младата грузинска съпруга и сестра я опътила: ще отидеш на улица Большой Грузин номер 7 и там ще посрещнат както трябва. Тъй като много искала да достави сексуална радост на съпруга си, грузинката веднага отишла на този адрес, позванила и отворил един огромен, космат като родопско одеяло грузинец, който казал: вие по какъв повод? А младата съпруга свенливо обяснила: много съм зле в секса, не владея никакви техники, а много искам да се научи и да задоволявам мъжа си в леглото. Добре, дошла си на правилното място. Усмихнал се грамадния грузинец и въвел младата жена в една класна стая с бюро, черна дъска и тебешири. Хайде сега се съблечи от кръста надолу, изкомандвал мъжът, а свенливата съпруга казала на себе си: няма как, за мъжа си съм готова на всичко, ще се съблека. И дупето на грузинката лъснало дибидюс в класната стая. Сега застани с гръб към черната дъска и се наведи, дал нова заповед мъжът. Ужас, казала си младата грузинка. Тук ще се случи нещо. Но за моя съпруг съм готова на всичко, трябва да се науча на най-важното в секса. И се надупила.
Тогава мъжът и пъхнал един тебешир в дупето и извикал: а сега пиши на дъската 8-9, 8-9. Това беше всичко в Политкабаре за тази вечер. Останете с програмата на Национална телевизия България 24 и предаването Точка на кипене. От мен, Светлин Митев, лека вечер и много усмивки.